когато той влезе! Като памък винаги с нас не е просто приятел, а замък. Когато е трудно, той е до тебе. Не пита защо, просто дава от себе си. Истински брат, не фалшива легенда. Името му тежи, това е тенденция. Арсени, Арсени, най-мощният тук. Когато се появи, става бум. Сърце голямо, не просто играч. С нас до края, това е нашия знач. Арсени, Арсени, чуй този звук. Приятел за винаги, не за минут. Благодарим ти за всичко, брат. Ти си сила, ти си нашия свят. Тикток сцена, той я владее. Всеки го знае, всеки го пее. Няма спиране, няма назад. Арсени напред, това е факт. Готов за битки, готов за война. Но носи добро, това е сила. Не е само име, той е символ. Приятел истински, не е мита титул. Когато паднеш, кой те вдига? Арсени! Без да се пита.